Не! Майко, не! Скачам! Фароне, ще помагаме ли? Да бе, ходи! Да, аз чакам тук, гледай как се върта. Искам да изляза. Фак, искам вкъщи. Искам вкъщи. Искам вкъщи, рокът джумпам. Мръднец от тук, бе. Легло ли сходихме? Умирам! То спах ли умря, бе? Умирам! Помош! Ти почва да бегам, ти се пи. Аз няма да съм бил. Четири бебе зомбита при мен. Дай ги, ще умреш, бе! Ти ще умреш! Котю! Здравейте всички, аз съм Готика47 от Burgest TV и добре дошли на поредния епизод на Нека играем в дупката. Както видяхте по-рано, днес ви очаква една много епична битка, където ние търсихме чукове, но за жалост нямахме много късмет май, или може би, няма как да знаете, трябва да изгледате целият епизод. И преди да започнем епизода, отново искам да напомня на всички, че всичко това се стримва на живо в моя Kick профил. Ето ви линка, който в момента виждате на екрана, kick.com/gotika-47. Заповядайте там всеки ден от 19:00, като дори след като изгледате този клип, съм сигурен, че ако отворите линка, аз ще съм наживо и ще ходя да търся и да трепя Warden. Така че накратко, идвайте на този линк, има го в описанието и пиннатия коментар и ме последвайте веднага. А сега, вижте как стигнахме до епичната битка в търсене на чукове. Не, също, Стаска, случайно да имаш? Да, цели ти го дам. Да, аз мога ли го изкупая така? О, виж го, да, като звънива човек, много макевкъв звук издава. Ама чакай, защо щупи патката, бе? Той каза целия звук. Иска я, няма да щупи. Ама защо щупи п***са, бе? А няма, ти вече... Не, той вече не е същия п***. Същия, бе, точно такъв е. Ви грешно помните. Не, той е малък. Взимай го. Взимай си го. Слагай си го. Не, бе, остави ни го то, оправи го. Трябва, трябва ли нещо? Дайте му купчетата, не. Той ги държи, не ги дава. Държи ги в ръката и не ги дава. Нищо няма да му дам на тоа. Щупи патката. Той е лъсна, лъсна е. Оба кола е ста, кула патка беше голяма, на. Колко са това? Хиляди? Мерси, аз ще дойда. Кой на кого е щупил патката? Абе, тук имаш един огромен пол в орган и Готю дойде и седна на нея и я щупи. Аз не бил го нарякал огромен, ама сега зави си вече. Ама не е същата ползвана е тая. Не е същата. Да, ама виж. Боже вили господи, вие сте богохулци. Намерете Исус бързо. Намерете Исус! Не, не съм! Добре съм! По моите изчисления... Тук някъде трябва да е. Дали ще падне в лава? Как шанс? Аз съм опитен майнкрафтър. Долу се случват някакви работи. Чакай се. Къде е последна степен? Чакай сега, тук ли сме? Сега тук трябва да има неспаунери. Първото нещо, което аз ще направя, ще изпия тази чорба. Молете се на Господ. Готови сме. И сега обага. Тук. А тия неща може ги чупите. Вътре има неща. Оха. Е, аз ще щупя едно. Тухли. А, ето това е спаунера тук. Пред мен виждате ли го и то спаунва зомбита. И те са зомбита с диаманти ни. Зомби с меч и диаманти на броня. Бебе зомби. Две бебе зомби. Бийте ги, бе! Това, що? Струши спаунера, бе? Чакай. Аз съм слаб и немощен. Легло ли сходихме? Умирам! То спах ли умря, бе? Умирам! Помош! Ти почва да бегам, вие се пи. Аз няма да се бия с тях. Четири бебе зомбита при мен. Чакай. Страх ме. Умря за винаги! Бийте ги! Убийте ги! Всичките ги убийте! Точно така, бийте ги! Топах е тук! Убийте ги, бе! Умирам и аз! Убийте ги! Убийте ги, бе! Спасете ме, бе! Точно така, бийте се! Бийте се, защото не се предавайте! Хемане! Никога няма да отстъпвате! Нещо говори добре! Помош! Човек, аз ще хамите му, защо е толкова едно бебе зомбита? Гад мръсна! О, не! Бийте ги, точно така, бийте ги! Видяха ме! Мамка му! Всичките бродичи, не може да умре! Така, купа с вода. Разпределител има тука. Е, тука има някакви книги, бе! Бебе зомбита, бе, човек! И почваме. Къде идват? Готя, какво направиш? Тихо, не съм справил да стрелам. Нещата са ми там! Погледнете ми! Аз играя там. Аз нямам стрели, аз имам 5, дойдох с 5 стрели. Майко ми, колко народ има тук? Къде се бияте? Да идвам ли на помощ? Под втория етаж, помощ! А, няма да сляза! Не спират да идват бебе зомбита с нож, бе, братле, за сега арморито не могат да умрат, бе.
Добре, аз съм, добре съм. Какво се случва? На колко сте бе, на колко GPS-а? А, минус, GPS. Минус 5000, минус 550, минус 300. Фарони взял съм ти нещата в мен, села фарони. Пази ги. Оля, майко, то колко много неща пусна, какво се случва? Това бе? Как си броди ме, дай ми ги. Ела, къде си? Фароне! Ела! Къв си ти бе? Аз съм Ставката! Готов съм да отивам. Лего! Давай! Ставка, къде ти е леглото? Не знам, в мене умря... А, там е! Трябва да е къде си умрял. Как ти умря леглото, бе? В мене леглото! В мене! Слагай леглото, слагай, слагай, слагай! Слагай, качете се! Взимам 3568 милиона зомбите, помиш, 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 леглото е при мене! О, не, хеване! На колко сте? Аз като дойдох при тебе, сте бил експална... Минус 350, да. Там сме! Помощ! Аз направих зомби ферма. Ти за да се бяре после. Слушайте ма, като отидах при Хевана, активирах спаунера и сега и те ще се бъдам. Майка ми! Активирал, бе. Майко! Не, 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 чакай се, чакай се, легло, Хева, не имаш ли легло там долу? Абе, сложил съм легло, бе, легло съм сложил, бе, колко... Емо, от тебе не те знам къде си въобще, бе, братле. Нито къде... Там, откъдето дойдохме, там съм и на легло. Господи! Ами, стой, бе! Добре, добре, аз имам при... Единствено оцелял. Опа! Единствено оцелял. Чакай, къде е леглото? Ето го леглото горе. Ето го отзад! Ще се удавим, бе! Човек, бебе, зомбита с наковани брони, ти ще гоеш са. Уби ги. Пази, бе! Ковър! Ковър се за заключвате! Ковър ми! Ковър! Бягай, бе! Взех ли? Нищо не съм взел. Мен са... Чакай, зомбитата! Бягай! Дай ги, ще умреш, бе! Ти ще умреш! Котю! Няма да умра, повярвай ми. Идва с... Ще ги дам. Ти да спи бързо! Ето къде е леглото? Ето, спи. Ето го. Стаска, взимай. Давам ти ги. Дай. Тук има някакви чарко, някой се е разпирал. Ядене има ли? Ядене. Ай! Лего, къде, къде, къде? Ето го, добре. Нещо меч не има ли без ръка ли ще ги бият я? Ами, не съм намерил меч. Чакай, нямам меч. Можете дам един метален меч, ето. Марш, бе! Ай! Урод! Що го вземеш? Ето ти метален меч. Какви ключове? Къде? Къде намери ключове? Дай да отваряме нещо. Ето, слушай, ей тука долу, най тия сините неща. Ей! Махни се, махнете се, че го убия тоя малкият! Ела бе! Мършо малка, ела бе! Майка ти! Мене ма напърше малко! Ела бе! Ааа, си я съм много! Много са! Обяснявам, тия зелените пред нас спавнат зомбита. И като спавнат зомбита трябва да ги избием и след това дават неща, някакъв път дават ключове. Добре. Но в момента не знам защо спавнат супер много бебе зомбита, виж аз защо не може да ти помогна по-рано. Стаска ти ми се нещата! Разбирам, да ти ни оставя добре, брат, нагоре, да се... Качвай се, качвай се, нагоре, нагоре! Още са нагоре! Много... Идва ли нека, още ли? Айде нагоре! Това е бъгава. Няма слабо, бе! Та игра е бъгава. Ела тук, водата, водата! Изгори, бе, донеси лава да ги изгорим едно по едно. Къде сте да припадате? Ела те, приготвил съм ви! 1.50, къде сте да припадате? Агресирал съм го. Къде, къде? Аз ги оправя, няма проблем, бе. Кой му цели? Ела те да припадате, бе, мърши малки. Ключ, два ключа! Дай ми един ключ! Четири ключа! Дай ми ключ, бе! Нито един няма да дам. Ай, махни се от тука, дай ми ключ, ти казах, бе! Ти умря, бе, в ужасни мъки умря. Ето, тук виждате ли се, аз съм добро момче, вишкови носа, дай, защото знам, че сте пенсионери, ще направя така. Дай ми ключ, ключ ми дай, бе. И какво ми даде? Въздушен заряд ми даде и 3 диаманта. Sminting Tempateo from a road trim, a price to armor integris in crop critis. Argedis Barbados! Бокирити. Оттук ли ще даде чука, бе? Оттук ли дава ключа, бе? Чука. Да. Не, не, къде е чука? Чакай! Тя, от първия път топче за чук, от първия път топче за чук. Ябълка му даде. И бук? Да, даде му някаква книга. От първи... Дръпнете се малко само, дръпнете се, моля. Ето сега гледайте, от първия път чук. Омагиоса на златна ябълки имам.
О! Ау, магиосана! Да, ти дарих, нищо не ти дарих. Енчантната златна ябълка. Амейзинг! Мерси много на Крок за въдиния подарен съм в кик. Жив и здрав, прави корал. Ти знаеш какво ми даде, леле, брони ми даде, напълни ми втори ред, сърца ми напълни. Уау! Да. Ти изяде ли? Да. Аз не ще изделях, да няма да гледам. Поглъщане 4, регенерация 2, устойчивост, огнена устойчивост. Поглъщане. А хом да бием другите. Скелет! Гответ са за бой! Гответ са за бой! Гответ са за бой! Арен Дупчи, просочи, това Дупчи, бе! Аз анбоксвам, тихо си анбоксвам. Арен Боксвечи! Брат, два ми даде! Айде, слез да анбокса, бе! Леле, леле, леле! От вятъра! Стаскане, са навере пред мен, стаскане. Нещо е. Биги, биги, флаг. Аре, бе! Аре, слез, бе! Чакай, бе, виж, че анбоксвам. Те анбоксват, аз тук умирам и събия за тях. Кой пусна капани? Някой пусна капаните. Ти си герой. О, даде ми такова. Уин чардже. Уууу, това ми взе. И почва да бега, бате. Абе, много са здрави, бе. Да, така че са здрави. Ооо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 оак фръкна тоя пула. Чакай час. Аз Ти къде си виждал толкова скелети в джунгла, като горбище? Аааа, шумра! Шумра, умирам. Абе, това ме стреля с газа си, бе, къл... Виж го, бе! Те са стрелят взаимно! Наред. Айде, бе! Тук е, те се играят CS, братле! Сега псула, майка ми гледа! Оле, те се наговориха срещу мене всички, видяхте ли? Човека са бия с 5 скелета едновременно. Умряха ли? Има от тия дишащите. Твоята дишаща кожа. Абе, ти с тази броня, как умря с тази броня, бе? Дай ли бързе, всичко загуби, бе! Абе, бързе, Рот, добре ли е, бе? Добре, да. Абе, ти тук умря, бе, как си ти заминали, няма как. Човек, тук зомбите, те скелете се събият едно на едно. Горе ли умрях, долу ли умрях? Не, тъй знам къде си умрял, беше до нас. Ей, тук има някакви рафт, дед съм аз. Горе, горе. Майко, бият ме, 1000 са. Ама убийте ги, бе! Аз не съм спрял да бия. Унищожават ме. Много лошо, много лошо. А кобите, които постоянно падат на горите, също доста да пронасят за неприятността ни. Абе, колко с тебе, мама вют! Качера! Аз даже не знам, емо, къде е? Зато е просто... Аз съм устряли, бе. Не, аз убивам. Оп, амбушинг. Колба за регенерейшн. Искам си нещата. Баржоли, ключове. Стаска, тука си, бе, братле, идвай при мене, бързо. Не мога, бе, идвам и не мога да дойда. Помощ, спасете ме. Къде са ключовете, бе? Има ли ключове? Той ги пуска за теб, буквално горе, до задника. Горе, бе, ето насам, бе, ето ти тук сти нещата, бе, ето тук, бе, ето, бе. Къде, бе, няма нищо. Ето, бе, ето, бе. А, верно, бе, ги. Идва тук един дойде, уби го. Това намери. А, това е фараона. А, горе, помощ, горе. Спрете се, успокойте се. Я сега да видим на мен, какво ще ми се падне. Отварям. Опа. Охо, знаеш какво ми се падна. Къде си, какво отваря, човек? Говори, бе, човек. На същото място, където бяхте вие, бе. Отварям. Ей сега, топче. Дръпни сега, си имам син, отварям. Би, аз си имам син. Сам тъпци. А, врата, през врата не съм минавал. Охо, виж тук. Аааа! Тук ще има съндък сега, не? Долу съм. А, не, няма. О! Оранжев. Има оранжев такова, щоинка. Ние нямаме оранжев такова. Няма. Обаче ето тук май ще се появят оранжеви неща. Опа, появяват се. Дръжте си гащите. О, не. Времето на падение. Те са от... Те са от здравите мобове заради колбата. Фароне, дай си коми, те ще се оправят. Абе, бийте с лукове, бе! Бутна надолу! Задник такъв! Маш скоча горе, бе, мога да рокет джъмпам, смеш така. О! Фароне, не дей си, застой, тук сме добре. Идват при вас, бийте ги. Майко, това как ме заравля. Абе, това въобще е слух, моля се убие това, дето не! Фърчи. Майко, не! Скачам. Фароне, ще им помагаме ли? Да, бе, ходи. Да, аз чакам. Аз чакам тук, лека я се върта. Искам да изляза. Фак, искам вкъщи. Рокет джъмпам. Мръднете се от тук, бе. Абе, влизай, тя са бийте, бе. Аз чакам за тях. Може тога. Да ги даде. Покойно, бе, ние тук ги чакам. Ох! Да, бе, ние ще ги оправим, бе. Да, ние сме тук. Помагаме, каквото можем. Долу е някакъв ад, паднеш ли аз долу? Аз скачам с тия топчета и се качих рокет джъмп на хей.
Майко, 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 долу е някакъв фат. Диамант. Бама! Въобще не чух. Бама! Това са три спаунера един върху друг. Стига, мама, газ, факт те. Викам, който умре първи му давам 10 диамант. Но то вече има умре, бе. Никой не умира, бе. Тихо ся. Ние сме безсмъртни. We are stop, бле. Айде, още един долу. Оп, още един долу. Оп, о, май гад, какво направих? Падайте. Абе, как биеш ти, бе? Майко, така се ударих със собствения си лоб. Тук има, намерих вече трети такъв за оранжев ключ. Оранжеви ключ, бе, йо. Ние дойдохме с колба и за това да ключове. Кой е това? Оп. Да, картофи. Абе, готио не ми фърли отгоре тези страната, че мърсиваш, бе. Мържо ли? Ти трябва, може така да се качиш горе. Стаска, ела тука по скелето. То се тръгна през стената да влиза, брата. Къде бе? Не знам къде съм. Долу бе, Стаска, не да виждаш, бе. Сецо, напред нас стълба, бе, как се качи, бе? Кликни, бе. Абе, емо, кликни, емо, кликни. Емо, кликни. Нямам. Емо, кликни. Клякам. Ато. Асансьор. Абе, готио, за какво тролиш аз, ако искам да хоря, бе? Се губите, бе. Е, тогава спейс. Ето, направих ти нагоре. Вземи Стаската долу. Ява, не мога с вас. Стаска! Къде съм долу съм? Слизам. Слизам за тебе. Ела до асансьора. Човек, няма го. Ой, асансьора, до водата съм. Ела, ела, излез от водата. Обикали трябва да има едно скеле типа асансьор. Стаска, се докоча долу, бе, брат! Не бе, това е цяло построено сега. Ще застрелям. Не бе, виждам готио. Убивам го. Тука, напред по асансьора. Ааа, е това не съм го видял в средата, те го направили, как да го видя? Който сега го конструира. Аз го сложих в по-рано. Ето го Була, Була е тук, давай. Де, чакай, къде сте? Абе, майкът се качваме нагоре, стават по-тъпи ключи. Май надолу трябва да търсим. Абе, слушайте сега, аз ви кажа само на нещо. Има зомбита тук при мене. Моля ви, помогнете ми. Не. Зомбита, аз не знам. Еми, върнете се в тази предишната стая, защото аз ще умра. Дървото на живота е тук. Па, не! Не! А, стрелят! Не отново. Бегам, бате, не ме интересува. Аз пуснах спаунера, виж, идвате ли са биете за ключове, не? Ми, в момента ни бият тука някакви. Да, да, значи всичко... Аз се пия сам, че се биете, бе. Там не бяхме, бе, бул. Ма то, вие минавате през една голяма стая пълна с спаунери. Ама аз минах през един, убих зомбитата и си заминах. Не ми лошо. Ама аз съм с колба. Опа. Фук, си гледаш, аре бил, бе. Чакай, че ме беше страх. Сашко, демна тук, ако се покажа. Чакай, остави го да съм... За теб, мамгно! Аре, бе, аре, напредещо е на живота си, бе! Имаме печеливш на 10 диаманта, хебан бол. Сюда, айде гледай още. Имаме печеливш на 5 диаманта, има България. И сега как да се върна? Къде сме там? Не ви не спахте ли на леглото точно на стълбата? Не, не спахте. Аз спах и след това го щупих. Много. Гениален Майнкрафт играч. Не умрял, между другото. Горе. Бебе, зомбито се ще щупи. Какво искаш? Аз не съм спрял да бия. Виждам на червата. Ама на той, който само ги пуска тия зверове и се крие някъде, човек. Веднъж не го видях да се бие с нас. Аз това съм 35 левел, нали? Защото не забия. Не. Долу е. Доемо. Бебе, зоб... Аре, бегай да... Еване, дай го насам, бе. Не беги надам. Как плюй по монитора. Брат, откачам. Разбира, че това е несериозно, бе. Човека, ма ти си мислиш, че съм... Бебета долу! Ами знам и третото в момента аз го блоквам. Не, не, не. Аз скачвам горе, това е, чао. Оп, не се качих. Майко, ще умре накрая от лигавщина, знаеш тази работа? От фал демидж. Оле, не, това е моят край. Това е моят край. Не бе хемане, не бе хемане! Не си знаеш така, ти се пада, като се кризам. Как се кризам, бъл най-долу от всички 35 или остана? Представи да се криеш, готио, това е много грозно, което правиш, разбираш ли? Няма и гащите ми ги няма. Некои стреля, някои работи стрелят, по хоби нещо стреля. Какво става, какви си тия скелета, бе? Идва ти на схемане, идва... Аре, ето пак съм сам! Абе, готио, за какви ги правиш тия неща да падам с тях, бе, брат? Къде са още? Абе, брат, няма. Приема, емо, ко правиш там, бе, от... Абе, готио ти тролиш, бе, брат, не мога с тебе, не, не, напускам, няма как да стане. Значи, вижте сега, спаси го от двете, знаеш кой, убивай ги тогава тя. Е, върни ми обувките, бе. Няма ги стрелям. Аз ли, бе? Готио троли, бе, брат, той троли. Е, сега ще се кача, готио ще го бутна при тези.
Аз не съм спрял да стрелям, бе, от... Абе, брат, ти тролиш, бе, брат. Стига, стига. Абе, какво се стреляш? Изви тук и се бивите с народа. Той троли, той не стреля никога. Той ма бута мен и фърля някакви неща да ме убиват, бе, човек. Абе, що толкова много малки гадни гадове има, бе? И аз не знам, човек, за първ път виждам такъв дънчен с толкова малки гадове. Гледай ги. Чакай, стой там! Те не могат да... Ай, гличнете се, бе. Ама те не стига, че са много малки гадове, ми не искат да... Идваме им, удръж се! Абе, бягай, брат, аз направо се разрушувах. Идвам! Къде са? Аз си взех нещата, скрих се, чакай да си облека дрехите. Един въпрос, емо, как да бият толкова да опрещите? Бате, тия пият много често! Аз нямам време да го сложа, то ще идне, брат, ти разбираш, само докато се покажа и те да събарят. Толкова му удари един път и направо ме нулира. Стопа, дясно те! Дясно, бе, върни се, дясно! Дясно, качи се! Да, дали ти го, бе, даде ти някакъв бок. Да, ето го най-после. Да, дали ти го, бе? Ето го. А, добре. Човек, да не ми беше дала нищо. Добре, добре, че зомбите са гличнали долу. Емо, стреля ги тия долните гносари, бе. Абе, дай ми пак ключа. Нема лъко, е, нема с какво ги стреля. Ето ти го, бе, ти го взе. Не съм, бе. Къде го? Даде ми някаква карта. Чакай, не крадете краци. Той си не дам някакъв съмисъл. Никой нищо не пипа, бе. Не изглежда место да съм него. Сирим на 10 метра от него, той не крадете. Охо. Enchanted Book Wind Burst 1 и Ball and Breaking 2. Нищо интересно. И 9 Emeralda. Emerald не ни трябва. Не, чук, ама няма. Охо, той намери нещо. Буа. Аз съм при Хевана. Хевана, готви се задника, защото съм тука. Започва страшното. Знаеш колко народ има тука помощ? Не дей, пада долу! Падни си долу, мираща става да знаеш, това не е хубава става. Така ми изглежда с някой долу. Добре, слушай. Не мога да усе. Трябва да бим без тях. Ма как да дойдем до вас? Кажете ми как. Ами от голямата става в дясно стената. Аха, видях я стената. Идваме. А не, тя е запушена. Не е тука. Хевана взема някакви неща, чувам. Това преди пиле тука. Почваме от начало, бягай! Това са здравите! Не! Аз кога съм станал на две сърца, бе? Сега, помощ, че ми се разпирах коня. Имам легло, ще сложа, ще позиционирам легло. А, не, няма, чакай, момчета, ще позиционирам легло. Момчета, заминах. Момчета, дисконектвам. Лошо ми е. Диамантен блок имам в ръцете си. Мисля ми ги оправим. Да, давай. Значи, останахме аз си фароне. Ако имате легло, давайте. Аз вярвам във вас. Сложил съм легло е там, сложил съм на вратичката, дето влязах. Ай да, как ма кампи нъгъл? Как ма кампи нъгъл? Е, сега тук ще го оправя, къде е? Ай, кой ме пута? Аааа, пута в снега. Това е такова, бе. Защо? Вие сте при малко, вие сте при малко, айде. Пута! Ей! Скирин се бият заедно, брат. Ама те, виж колко боя дъд, бе. Абе, някой да е гърмял крипъри... Да, гърмях, 15 крипъра съм... 15 крипъра съм гръмнал. Точно в момента, е тук, даже в момента гърмя един крипър, много хубаво. Не, тук някой яко е гърмял. Точно е тук, яко съм го гърмял, да. Точно е тук, в момента, където съм да спаунер, ама бият 15 различни неща и съм замръзнал, но... Много съм гърмял крипъри, точно в момента се сещам. Това е на минус 49, 3 на височина, 150, нали? Точно тия координатия дупката. Аз кара, бе, до тебе, убий го, бе. Ние в момента умираме, брате, той да говори за крипъри. Идвам, фароне, дръж се! Напиши, бе, що не умира, бе? Умирам, диамантен меч. Кой за меч, бе? Е, мой меч, бе. Аз ти взех и другото. Нещо ли ти е отзад? Гащите ти взех, дрехите ти взех. Върни гащите, замръзвам тука, помощ. Нема бъде долу. Гадино. Спокойно, бе, оправи ги, къде си? Той умря от скелет Оптос. Какъв е тоя пънч, бе? Ищо, бе, пазате ги. Ело назад, вземи дрехи. Не, иска да влезем гръб да ма бутне долу. Ело си, вземи дрехите, бе! Аре! Вземи си дрехите, бе! И само това взех, друго не има. Ризата вземи. Тори и яш. Готио! Погледни нагоре, бе, ема, погледни, бе, имената не се виждат, бе. Нагоре ли? Няма, никъде не ги виждам. Абе, пак си долу, бе, горе трябва си. А, виждам готика 47, аха. Добре, къде се кача там? То още не му изглежда. Има една врата, бе, не са 10, една е.
Тука съм, оправих се сам, приготвил съм, виждам го. Как така отида там, бе? Ема ти се при мен, ама вече него го няма, вече скъпихме го тук си на едно място. Тук съм, бе. Защо чупи крафтинг тебе, бе? Виж го кафе, бе. А, трябва ли ти? Да, не. Да. Не, бе, брат, умирам, умирам. Война, вискам се, брат. Само едно, ема му е падне два пъти в една дупка. Де, бе. За какво го направихте, бе, брат? Уф. Чакай, аз чувам нещо, бе. А, не съм, ама защо много да стенам число? Аз просто се слизам, а? Хева не спа, Хева не дръж сега, ще слизам, бебетата идва, бебетата идва, ема как ме се бързам. Не, не, аз горе не имах слизам. Аз за това казах, че направих нещо лошо, ама никой не чу. Аз сега му взима нещата, вие стролихте, брат. Добре, добре, слушайте сега, според моите изчисления, слушайте, аз съм тук на някакъв приземен етаж и виждам зомбита. И единия спаунер за личината свети синьо заради колбата ми, другия свети оранжево, което значи, че май е възможно... Май ли е тази тъпа колба? Май е възможно да е вероятно да има шанс, ако убием далечния спаунер и неговите зомбита, да ни даде оранжеви ключове, може би. Чай сега, тук това не знам на къде водим. Опа, виж го, виж го, виж го! Майко, това паднеш ли долу и се изпарен. Кой ме бута, бе? Кой беше? Ма... Верно ли ти беше? Пачки, чега? Имаме с типаха! Емо, ти защо го бутна? Кой ме бута, бе? Чек, ще ми се щупи лъка от толкова... Слушай, сами, нема ми меча! Та неквото ни... Ей, струших скелето! Струших скелето, брат! Помогнете ми! Сам съм долу, помогнете ми, бе! Лоша, емо! Коте люби, оби, да, на дечо! Не, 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 брат! Кепи, ма как... Кепи! Бели птици! Помогнете ми! Стопа! Всичко е под контрол, не се пресетам света. Намерете ми меча! Меча на фараона е при мене! Меча на фараона е при мене! Аз долу не слизам! Долу не слизам! Ей, ти още стрелям, като трябва! Фараон е, меча ти е при мен! Спаси хуела! Мерси, че ми откара на стрелите! На стълбата! Ето ти, бе! Какви страни съм стрелял? Ето ти! Ето, вземи ти! Ко те люби, обида! Дечо! Тук има нещо долу. Ага, виждам те, идвам. О, не. Имаш ли скеле да поредиш нагоре, да може да се качим? Добре. А, едното погина. Мема е страх да доближа спаунера. Стаска, Стаска, идвай, идвай, за тебе, Стаска! Не с лопатата е, Стаска! Не с лопатата е! Не имам скотра! Чакай, другия спаунер е пуснал неща, май. Това беше слушно. Един инцидент. Чехто така, само инцидент има. Ама аз иска да убия зомбито и стои в скелето и той се щупи главата. И зомбито го довърши. Дай малко храна, бе. Забирам ми меча. Меча ти у мен, бе, дай бай, меча ти у мен, ти казах, бе. Ако не ма последвате, ще му трепя и толкова разпочвате. Аз съм долу! Видях парашоли, успям да ги взема. Чайте, че... На място! Чайте, че се дехидратирах, но се изтекаха. Абе, не! Активирах го пак, момчета, дръжте се! Де ми е меча? Дай! В ръката ти е меча, бе! А, да, бе, верно! Дай ми да ям! Зомбите, дай два, бе, дръжте се! Дай ми да ям! Та къде са? Картофи! Ама защо ги фърляш долу до теб съм, бе, брат? Или, картофи се намерих, брат, бах тякото. И колко златни моркови са имал, бе! Тие са моите, бе, викаш, после няма моркови! Вика някой да... Вика, ще запали до мене! Разкритието за моркови. Умри, бе, брат! Знаеш какво, брат, ба имам, бе. О! Те се качват при мен! Кой помпа така, бе? Гледай, кой съм? Майко! Има... Слушайте, трябва да ви го обясня, защото никой не ме слуша. Е, като се спамват зомбита, тия машинки същевременно пускат магийки по вас, там пускат ви... Slow motion и... Да знаят кой ги стреля, защото те се постоянно се изумяват, че някой ги стреля. Ма някой стреля с мен! Някакви медальони се въртят около нас и гърмят бе човек. Да, наистина, той не слуша и да обяснявам. Ама де бе, кой стреля бе? Фароне! Ела!
Той стреля на лампа. Пак убиваме, нека оцелих. Ева, ева. О, тия лампи ще си ги взема. Некой стреля като онова с огън във фърли огън. Фароне, медальона, възкръсвайте гърми! Медальон възкръсва, бе, какви медальони те гонат тебе? Един бе, при малко имаше златен, когато си въртеше, въртеше и направи... Ай си, ай си му тука, ай си хвам от тази стая, защото не е хубаво. Ей, ето то се заключи. Няма да спра да се важат, нали, докато сме тука. Ами май спочиват за малко и с палната ма, аз например, тука намерих още една от тия стаи. Намерих нова стая, елата. Ама ние сме в новата стая. Която май бяхме по-ра. Бегите. О, тя беше от другата страна. Да, май не е същата. Ама, знаеш аз какво трябва да направя? Трябва да направя така само за момент. Да отида. Влизаме горе тия на бой, чуваш ли? Влизаме горе тия на бой. Добре, влизай, хайде. Пи, ей ти стренд, фърна ти тук ти стренд. Влизам. Пи. Дай стрелния, смешан. Вие сте покуци. Вие сте покуци. Ай на стренд, влизам. Ой. Идват малките. Готово, не е голяма грешка. Не е голяма грешка, повярвай. Ако зомби играех, ему трябва да озвучава. Бутай ги долу тяхната кожа. А така, ти от дясно, аз от заде. Това беше грешка! Аз от заде. Сам. Фароне, къде си ти, бе? Как си сам? Те бе, гонят ме някакви малки гадни хабове. Аз те гоня, не те гони друг, аз тичам след тебе, спри! Аз съм, няма друг, аз тичам след тебе, бе. Слушай, да, има жив скелет. Оле майко! Оле майко! Е, че е тука, бе! Има един-два скините, да. Погледни ги колко са! Мале, виж долу колко! Не, не хуй ме путна! Това само Кевън Булби го направил. Кросбол, тейче, това само Кевън Булби го направил. Хуй, бе, нищо не съм направил. Не! Не! Доста тъпо, готя. Нещо ме удра! Умирам! Кво умираш? Майко, долу са 1 милион малки гадни гадни. Всичко е точно, даже не бях притеснен дори за секунда. Тие що не умират долу, бе, брат? Що са долу? Оле, не, те сега ще ма видят, че искат да се качат. Аааа! Нещо ме бил някъде, откъде ма бият, бе, брат? Той така и не се научи, че му падат колби на главата и го съдят, бе, човек. Ааа, огън, помощ, умирам. Не умирам, жив съм, умирам. Ай, спри да гориш, бе! Тук има една стена с много стрели. Значи, знам, че Марто днеска ще направи 40 шорта от като събуря. От днеска. Остава, бе, брат. Някой има ли розов круч? Риб гащи. Някой да има гащи? Ой, ми взе нещата, бе, кръци такива, бе, всичко сте ми обрали. Аз бях всички, няма ти ги върна, брат, заслужих си ги. Умрях за тях. Как така? Аз съм си, тука съм. Доли си ми ги? Не. Пускам ги. Че нямам нищо. Пускам ги да се продават. Добре, сега нямаме ключ, така ли? Оранжеви не, ние получаваме главно сини май. Тук даже не знам какво получихме, аз нещо не съм взел. Освен картофи и моркови и такива неща. Има много неща някъде. Както го бебе зомби. Посякал го. Не, за малко ме застреля с лук. А, още меч. Един път. О, малък гаден звер. О, идва бе, идва към мене. Как се качи този, бе? Фароне, бил го, аз го бил. Убил го, Фароне. Добре. Добре сме, Фароне. Ерата на бебе зомбитото отново започна. О май гад, умираме. А, не, дай сам. Чупи. Не, бегай от тук, бе! Бе, човек, съм бебе да реве. Долу са 2-3, ма гониха те. Не, такова, бе. А. Аре, гото, стига бе, човек! Аре, стига бе, брат! Тролиш вече! Пари, значи, че ме ма оцеля, брат, гирахте почита, докато ме оцеля. Ама беше долу и го стреляга, брат, ти баш ли се? Две са долу, две са долу. Бягай далече, бягам от толкова готи, той нарочно ма стреля. Бягай с този. Оле! О, добре, чакай. То, те ма подминава. Те ма притяг! Ти трола мръсен. Кой умре тука, бе? Виж, пребах и тука. Убих едното, другото оцеля. Те ще са още много. Убивам ги. Хеба, не жив ли си? Майко, гледай как се качва. Йо! Аре, Фароне, стреля го и аз го стрелям от другата страна. Бием го, бе, отрепвам го. Право, пата. Още едно идва от някъде. Аз съм стоп, само че някой му открадна гащите. Аз това усещам само. Нямам гащи. Не, те ми ги, отхапаха ми ги от баджаците ми, разреш, директно ми свалиха долните гащи. Значи, от целото приключение кьоров диамант не имам. Имах 3 диаманта, некои ги взе. Така, понеже, аре бе, готю е. Къде ви кажете да идвам? Е тука. Аха. Така, понеже
тук сме се събрали всички, за да почетем един много така важен гражданин. Това е Готика Долна 47. За неговите постижения, които направи той, с неговата храброст, неговата смелост, дето уби най-голямото зло в дупката за сега, до, тук, до този момент, аз му издигнах паметник. Елате с мен. Mm-hmm. Най-голямото зло! Ама да разкажи, какво е убил, какво е направил, какво ние нищо ами, не знаем. Лидър, имаше един проблем тук, ето господин Хеланбул го създаде, както се сещате. Тук почнаха там е, да се взривява с пишки. Ама лидъра го убих аз, бе, поплювко. Но той ни помогна. И къде му е паметник? Аз помогнах, защото няма паметник и аз. Ага. И аз искам паметник. Това е паметника на гнома. Пирамида. Леле, ръцете му са точно както са моите в реалния живот. Супер. Вземи се, избърши. Не ми харесва. Пак си тегна ли? Много е хубав, много е хубав. Тук се пише... паметника се казва Спасителя. Така съм го кръстрил аз. Построена в чест на гнома, който спаси дупката от зловеща гибел. А, така. Много добре. Щастлив съм. Доволен съм. Вече мога да спа. Добре. По домочушката. Така. Така изглежда по-добре. Как е по-добре? Да, не съм за червен, но са... Някой запавни. Дешо е терпентин. Същия съм. Вие създадохте проблема. Ето го. С червената капа, с синьото такова. Деме, готвя проблем и трябва да бъде отстранен, така ли? Ако ще махна брадата. Прежи, бе. Кошки убих. От? Ако ще махна брадата. Прича на маймун? Да. Прича на маймуна. На контакт. Първи кадри на Готи без брада. Затова не бих се обръснал. Погледнете не, в моите празни очи. Много по-добре така. А, ма той вежите си бръснеш така. Ясно. То затова е страшно.